Здравейте, момичета! Как сте? Надявам се, че супер добре. Имам нова задача за вас. Аз съм Луна на ГС. Направи го сам. Днес ще ви покажа нещо невероятно. Имате хубава тениска, но леко скучна, на която и липсва характер. Ето такава. Например. Сега ще ти покажа как да вдъхнеш живот на неизползваемите си дрехи. Да видим как става. Трябва ви една тениска, цветна връв, ножица, 3 коркови тапи, една кухненска гъба за подсушаване, лепило, акварелна боя, 3 четки за рисуване и черен фломастер. Първа стъпка. Вземете тениската и изрежете ръкавите и врата по този начин. Втора стъпка. Изрежете лунички с помощта на кръговете, които ще оформите с дъното на боите. След това залепете луната върху 3 коркови тапи. Трета стъпка. Минете с лепилото върху луната и ги залепете върху тениската. Изчакайте да изсъхне. Четвърта стъпка. Използвайте цветните връвчици, за да ги завържете на гърба. Пета стъпка. Когато залепнат, минете с ютията, за да сте сигурни. Направете го с възрастен. Внимавайте! Леле! Какво мислите? Според мен стана много оригинална. Да, благодаря ви. Знам си. И така, не изпускайте следващото ни издание на Луна. Направи си сам.